Имам точно 8 минути да ви представя новият ми телефон Samsung Galaxy S25 Ultra и да ви оставя без дъх. Затова моментално се запътвам към Samsung Experience Store. Чакай малко, нямам време да снимам ходене до София. С малко чит код телефонът вече у мен и започвам да разкривам неговите тайни. Oh my God! Wow! Първото нещо, което веднага забелязваме е новият му дизайн. Без да се замисляме, първоначалното ни впечатление е, че е по-дебел от S24 Ultra, което всъщност не е така. S25 Ultra всъщност е по-тънък с 0,4 мм. След това идват изогнените му ръбове, което лично на мен ми допада изключително много. Макар и по-тънък, рамката му е титаниева и изключително здрава, както и предното му стъкло, което е Corning Gorilla Glass Armor 2. Важно е стъклото да е здраво, защото все пак защитава 6,9 инчов QHD Plus дисплей. И то с честота на опресняване 120 кадра в секунда и до 2600 нита яркост. А сега става още по-интересно, защото е време да си поговорим и за неговите AI способности. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Първо искам да вметна, че телефонът идва с Android 15 и One UI 7 с интегриран AI, който тотално ще промени начинът на употреба на телефона в ежедневието ви. И оттам преминаваме към първото нещо, което искам да ви споделя, а то е за бързото и лесно преминаване между приложенията благодарение на CrossUp. Само с едно натискане на страничния бутон, гледайте сега какво се случва. Искам да ми навиеш аларма за утре сутрин в 9:00. Бум! Разбира се, навих ви аларма за утре сутрин в 9:00. Без да си мръдвате пръста, то върши работа за вас. Или пък бързате изключително много да излезете на среща с приятелката си, обаче не знаете хубави ресторанти във вашия град. Бързо ми намери 5 хубави италиански ресторанта в Казанлък и ми ги запиши в Notes. Влиза в Google карти. Разбира се, ето бележката. Уоу! Мина през Google Maps, намери 5 хубави италиански ресторанта и ми ги записа. Брилянтно! Най-яко е, че AI асистентът е винаги на разположение за разговори. И може просто да си приказвате с него. Здрасти, Джеминай, как си? Радвам се да те видя. Добре съм. Благодаря, че попита. Надявам се и ти да си добре. Ако имаш нужда от нещо, не се колебай да попиташ. То се интересува от мен. Добре. Да не прекалявам с разговорите, че видеото ще се превърне в подкаст. Следва така познатото ни Circle to Search with Google. За хората, които не знаят, с него можеш да търсиш информация за всеки един обект, който е на екрана. А при него имаме и още много яки новости. Като например да откриваш песен, която върви на фон. Пускам съвсем случайна песен, която няма да направи проблем с авторските си права. Задържаме бутона, то директно ми показва кой бутон трябва да натисна, защото чува, че на фон върви музика, натискам го, върши своята магия и ето я песничката. Сигурен съм, че това ще ви бъде от изключително голяма полза, когато си ровите из интернет, видите някое видео, в което са вкарали песен, но не са написали коя е и бум, готови сте. В тази галерия нямах ли някъде снимка на кучето ми? Чакай малко. AI може да ни помогне да открием снимката на кучето ни. Просто пиша куче, търсим и бум! Ето я хера! Тук дори съм си играл с изкуствения интелект и съм ми направил очила. Миличката. Или пък, не питайте защо, но имам снимка на очилата на баба ми. Пишем очила и бум! Не само очилата на баба ми, ами дори кучето ми с очила излезе. А до момента, ако сте впечатлени, искам да спрете, да ударите по един лайк и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Също така ще се радвам в коментарите да ми напишете какво мислите за новите функции. Като си говорим за снимки, искам да вметна, че ултраширокоъгълната му камера вече е 50 мегапикселова. Следващата функция лично на мен направо ми изправи косата. А именно интелигентното разпознаване на шума в видеозапис. А с него може да превърнете дори и най-неизползваемите видеа заради лошо аудио в нещо използваемо. Нека ви дам и пример. В днешното видео ще ви представя новият Galaxy S25 Ultra. Какво стана, бе, мале? Баба ми пусна прахосмокачка в най-неподходящия момент. Ама, благодарение на Galaxy AI, ще успея да разкарам тази гадна прахосмокачка и аудиото от сега нататък ще бъде кристално. Така че мога преспокойно да продължа със своето ревю. Ние хубаво с аудиото се оправихме, обаче какво правим, ако си направим снимка и на нея има човек
който не трябва да е там. Или дори предмет, каквото и да било. Да речем, днес докато тренирах, направих да си направя ето тази кифленска снимка. Ама не се харесвам. И според мен ще бъде по-добре да се изтрия, като използвам Generative Edit и само с едно заграждане, опаля, изтриваме, генерираме и бум! Мене ме няма, а аз като потренирам още малко, ще спра да се трия от снимките. Но пък има друго нещо, с което лично аз изключително много се забавлявам и ме кефи. А това е Portrait Studio Galaxy AI. То ни позволява да се развихрим и да създадем стилизирани портрети с високо качество, които са перфектни за социалните мрежи или професионални цели. Което ме довежда на мисълта, че трябва да ви подсетя за хората, които се занимават професионално с видеозаснемане, че вече може да снимате и в лог формат, който е режим на запис с по-широка цветова гама за по-прецизно калибриране на цветовете при самото видеозаснемане. Мале, самия аз вече се изморих да говоря толкова много за самия телефон, а какво ли му е на него да върши толкова много работа. Тежко, нали? Да, но не и за Samsung Galaxy S25 Ultra, защото той идва с най-мощният процесор, създаден специално за Galaxy, а именно Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Разбира се, и с 12 GB RAM и 5000 мАч батерия. И може би малко късно, но е време да ви споделя и за нещо изключително важно. А именно Personal Data Engine, който е интегриран в Galaxy 25. А той ще превърне всяко едно потребителско изживяване в нещо уникално за самия вас. Като например едно от тези неща е Now Brief, който при заключен екран ви предоставя проактивни предложения и насоки през лентата Now Bar. А там бързо и лесно можеш да следиш абсолютно всичко, от което се интересуваш. Да речем, интересувам се от футболният клуб Manchester United. Пиша го, следвам го, имаме дори женският отбор и отборът под 18. И след като вече съм го последвал и когато Manchester United има мачове, Now Bar ще ми дава информация без да се налага дори да си отключвам телефона. И изключително лесно ще мога да следя информацията за самия матч. Или пък ако си заблян като мен и имаш важно пътуване наскоро, можеш да го вкараш в Now Bar и то ще ти напомни. Така нито ще се налага да отваряш календара си или да следиш каквото и да било, защото телефонът ще го свърши за теб. А ние до тук ще приключваме с днешното видео, което беше и основно ревю на телефона. А ако искате да гледате tips and tricks за него, защото определено има такива, счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми. Благодаря ви, че гледахте, ще се видим утре. Чао, чао! Топ 10 най-играни игри през този месец. Добре, тегля всички и да се готвя за следващото видео. Аз още снимам, това не трябва да го виждате.